От години ние говорим, че летище Стара Загора трябва да бъде развито като индустриална зона с запазване на пистата, не само запазване на пистата, но и да се направи нейната рехабилитация. Защото тази писта може да се използва в последствие за изложбени площи, за провеждането на различни изложения. Съответно, около пистата има над 2000 декара държавна земя. Тази държавна земя може да бъде развита като индустриална зона, по подобие на индустриална зона за гора. Оттам разстоянието до пречиствателната станция е изключително мало. Газ има в непосредствена близост, която минава през Загоре, знаете, там минава включително на държавното дружество. Ток също, вода има напълно достатъчно, това сме разговаряли и с директора на ВИК. Тоест, това са имоти, които могат да бъдат реализирани по един прекрасен начин, за да бъде в интерес на Стара Загора и не случайно била в момента, знаете, че ще започнат изграждането на тяхната логистична база, която не е само за Стара Загора, но, колкото разбирам, ще обслужва Южна България, точно в непосредствена близост. Това е на разклона за село Загоре, там ще бъде изградена логистичната база на Бил. Тоест, терена, който остава от там до Стара Загора, е изцяло терена на летище Стара Загора, който ако се развие, смятам, че ще даде много сериозна перспектива и ще създаде много работни места и съответно приходи за населението в община Стара Загора. В контекста на зелената сделка, това е едно от нещата, които трябва да бъдат направени. Държавата не да пилее време, защото тази идея за летището, знаете, че я говорим от 5 години вече. Терена е държавен, заложен е в Българска банка за развитие. Аз лично съм правил среща с няколко министри. Ако някой смята, че съм стоял през това време и не съм ходил да натискам по темата, те всички са запознати с това. Трябва ДКК да освободи кредита, който, срещу който е заложен на практика терена на летището, след което той да бъде формиран в индустриална зона, да се отпуснат пари и там да се изгради необходимата инфраструктура. И аз съм убеден, че ако това се направи по най-бързия начин, тези терени ще бъдат запълнени за няколко години с нови инвеститори, с които ще създадат нови работни места и така нататък. Което е изключително важно с оглед на трансформацията, която предстои в бъдеще. То може да е след 10 години, но тази трансформация ще я има. Така че подготовката за това трябва да се започне много по-рано. А не да стоим, да не правим нищо, да кръстим ръце и най-накрая да дойде последния срок, в който ние трябва да предприемем необходимите действия и чак тогава да се сетим, че трябва нещо да се направи. Това е поведението на държавата към момента и затова и когато от Политико миналата седмица ми звъннаха за интервю да ме питат по отношение на зелената сделка, аз им казах, никой не прави нищо за въпросната трансформация. Държавата от години само говори за това, без една стотинка да е инвестирана в бъдещото икономическо развитие на Стара Загора. Защото това става с инвестиции в инфраструктура, терени, които трябва да бъдат формирани и съответно да бъдат създадени добри условия за инвеститорите, които да създадат работни места. Защото това не е преди 89-та година държавата да изгражда бизнеси. Тя трябва да стимулира бизнеса и да му помага той да се така да се ситуира на дарено място. Така че в тази посока трябва да работим ние, ако искаме Стара Загора да има перспектива. Ако разгледате общия устройствен план на Стара Загора, няма по-удобно място от това на летището да бъде изградена именно такава индустриална зона. И ако някой говори, че това летище ще се развива с граждански полети и така нататък, нали всичко, което това е една утопия, в която само заблуждават хората, опитват се да ги манипулират. Точно тези архаични хора от миналото, които с
общественото мнение, което се опитват да създават, дърпат града назад, смятам, че ние трябва да се противопоставим, да видим днешните перспективи и да придвижим града напред, защото това не е мой интерес. Аз нямам никакъв интерес от това държавното летище да стане индустриална зона. Но интерес има града, там да има индустрия, нови работни места, да има прехрана за младите хора, да си намират работни места, защото ако те не намерят работните си места тук в Стара Загора, ще отидат в София, ще отидат в Пловдив, ще отидат в чужбина. И тогава ще се питаме защо Стара Загора намалява. Затова от сега трябва да се работи и ние ще потърсим среща с Министерство на икономиката по най-бързия начин. Съответно, когато се говори за териториалния план на Стара Загора, защото това е тема, която предстои следващите месеци, ние ще настояваме да бъдат включени такива проекти в цялостната стратегия по енергийния преход. Защото ако не се включат индустриалните зони, както тук летище Стара Загора, Марица Исток е другата индустриална зона, която също трябва да създаде поминък на хората от региона, тогава няма да имаме нищо.